Искам да ви дам дефиницията на една дума. Когато хвалим Бога, когато му се покланяме, хвалете го и му се покланяте с цялото сърце и виждаме неговите чудеса. Халелуя! Аз имам навика, тенденцията, склонността, когато се говорят разни думи в проповеди, в песни, в разговори, да изучавам, да изследвам какъв е речника на хората, речника на църкви, речника на хваления, просто да видя атмосферата, словесната система, в която живеят личности. И също в различните епохи, в различните времена, какво се говори и какво не се говори. Защото различните епохи се определят от думите, които се говорят през тези епохи. Времената в живота, периодите в живота на един човек се определят от думите, които се говорят през тези периоди. И една дума, която не се използва преди 12 век, е думата забавление. В днешно време думата забавление се използва на широко и се използва и в църквата, използва се от хора към децата. Използва се като пожелание. Забавлявай се, ще се забавляваме, това е много забавно. Чули ли сте ги тези изрази? Добре. И преди години Бог ми беше показал, че това нещо с забавлението е отклонение. И аз проверих думата забавление и видях, че означава отклонение. Това беше преди повече от 10 години. След като видях, че забавление означава отклонение, аз престанах да използвам тая дума спрямо себе си и спрямо моя живот и отказах да приемам тази дума спрямо мене и спрямо моя живот. Забавление според речника означава отклонение. Отклонение от бизнеса. Измама, военно отклонение. Две армии ще воюват една срещу друга и едната прилага отклонение спрямо другата армия, измамва ги, примерно, че те ще атакуват от едната страна, отклоняват тя другата армия да отиде там и те ги атакуват от другата страна. И това, всъщност, това отклонение на вражеската армия се нарича забавление. Отвличане на вниманието. Думата в корена си се състои от две думи. От между и държиш. Произлиза от френски, на английски е muse, amusement, и muse означава да бавиш, както забавачница. Знаете ли какво е забавачница? Да. Кажете ми какво е забавачница. Забавляват децата. Място, където забавляват децата. Какво означава да бавиш едно дете? Означава да го забавляваш, да го отклоняваш, да му ангажираш вниманието. Примерно, ако то плаче, или ако е гладно, или ако му се пие вода, ти правиш нещо пред очите му, за да му отклониш вниманието от това, на което му е фокусирано вниманието. По този начин ти го бавиш или го забавляваш. Означава също думата да бъдеш абстрактен, да бъдеш абсорбиран в мисъл. Мисълта на някой да бъде абсорбирана към нещо. Когато нещо е забавно, то е хващащо, поглъщащо, грабващо вниманието на хората. То абсорбира мисълта им. Да забавляваш означава да пилееш време, да се забавляваш. Нали така? Това знаехте ли го? Че забавленията са пилеене на време. Думата произлиза от Франция в 12 век. Означава да различаш, да разсейваш, да залъгваш. Така че забавленията са разсейвания. А чистите неща без примеси са нещата, които имат сила. Примерно, лазера е много по-слаб от Слънцето, от слънчевата светлина. Лазерната светлина, като вид, като качество, е много по-слаба от слънчевата светлина. Обаче, като се фокусира, като се концентрира, като се сложи в една точка или в една права, тя става много по-силна и може да изгаря, да унищожава, да прониква на места, къде други неща не могат да проникват. Така че концентрирането или фокусирането на светлината, на снопа светлина, дава сила. Както слънчевата светлина, нали, топло не е. Обаче, ако вземеш една лупа и си сложиш лупата над кожата или над някоя боболечка, фокусирането на слънчевата светлина в една точка и дава много по-висока температура
и много по-силно действие. Животът ти, умът и мислите ти ще бъдат много по-резултатни, ако ти можеш да се фокусираш. Нали така? И много хора казват, че концентрацията, интензитета, това е решаващото нещо за успеха, да може да се концентрираш. Стратегията на дявола, желанието на дявола е християните да бъдат разсеяни, отклонени и забавлявани. Да бъдат отвлечени, отклонени от бизнеса, който Бог има за тях, от нещо, което Бог иска да им бъде във вниманието. Библията ни казва, вниманието ни да бъде на Господ Исус Христос. Да гледаме на Него, сме съзнателни за Него, да помним Него. Аз се радвам, че съм кон с капаци. И благодаря на всеки един, който някога ме нарича кон с капаци, че ме нарича кон с капаци. За мен е удоволствие, привилегия и е чест да съм кон с капаци. Защото като съм кон с капаци, аз стигам право в целта, аз стигам до финала, а другите коне без капаци, те се плашат, те се разсейват, обръщат си каруците, чупят си краката, падат в дупките и какво ли не. Така че благодарим на Бога за капаците. Човек да се забавлява означава да се отклонява от бизнеса, да бъде измамен, да се отклони военно, да си пилее времето и да се разсеява. Така че ако аз ви кажа забавлявайте се, аз ви казвам отклонявайте се, разсейвайте се, губете си времето, отклонявайте се от бизнеса. Ако ви кажа днеска ще имаме много забавна служба, това означава днеска ще имаме много разсейваща, много отклоняваща, много мамеща служба. И ако искате да го приемете това, приемете го. Но в Библията няма да намерите думата забавление, няма да намерите Исус като забавен. Ще видите, че Исус имал радост, веселие, чувство за хумор, че от дясната ръка на Бога са удоволствия за винаги. Но Бог не иска вниманието ни да бъде отклонявано, да бъде абсорбирано от грешни неща.